τρίτη χώρα μες και για να μην να μην δεν σας σω Σικράφτ αδικαίρι, support μου έδιν πίτσο Άιζερ Γκαρτσόκ Γκαίρα ακόμ. Είμαμε δόντι τζούγκο σας γκρέφς. Γκραγκεσέ μου, ίσκλει το γου τούπτου. Ναι. Α, τσάι σας σε μόλι μας σου Γκαίρα ακόμ. Сумниз канал. Лол. Блин, за мной пошел ключи. Не, как со мной? Зива гейминг. Не хочу. Как ты хочу? Я го напиши. Ей са. Ба, сериозно ли игра срещу тази пача, бе? А сериозно игра с тебе? Бре, what the fuck, Доди? Бре, извиняй. Аз момент съм по-добър от тебе, бат. Да, знам. Ти ви не си да по-добър от мен. Така е. Не садвай, Доди, бомбата. Ти си Тони Найка. Ти си легендата. О, вчера си купих вейп. Да, каза. Имам вейпче. Браво. И нали го знаеш, Жулио, аз от него го купих. И някакво, вчера след даска въобще ще ми носи пълнители, защото свършвате чувства. Купиш си от Жулио? От Жулио, да. Ама използвам ли? Е, използвам, да, ама за 50 кинта с два пълнителя, това си добро. А, Пухчо, какво правиш пак, бе? Слушайте, затвърт малко и бавни в стаята, но тя не знам какво да има. И сега някакво вика. О, аз си имах на време. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh, yes, baby! Спокойно бе, Бабини. Бабини, може ли още една филийка така? Не. Why? Значи баба ми направи филийка с кашкавал, яйце, сирене и кисели краснички. И искам още една. Тя вика, брат, няма такива рад. Виж какво лоша бабичка. Много лоша бабичка. Легендата, Негър Найка. Ой, как му това да е толкова слаб? А, много слаб. Пах ти неща. От Доди искаш да ти хелпна? Не. Не мога да. Тони Найка, легендата. Тони Найка, легендата. Тони Найка, легендата, Тони Найка. Добре, обясни ми как подявате тая е по-висок лев от мен. Просто не го обясни ми го. Чакай сам, дойде утре сам. Искам само ми го обясниш. Добре, верно ли? Професко Фемли! Знам, както винаги! Починявай игра с теб. Оя, гледаш са? Гледаш са? Гледаш казик са? Не. О, той по-голема това. Копале. Yes, baby! Oh, baby, it's triple! Mango, mango, трябва ми help! Коб манго! О, не си изкаши. Не. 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 Как ти е гнаш? А? О,
Грубо влиза, рей, излиза. Хубаво, че Джинкс не взима килове. А стига. Ха! Тя Морганата е неква легит. Ти знаеш, че утре са някакъв хиперсоп с Венгус. Утре са не слаб с нищо. Утре са много слаб на тега. Аз съм най-добре. А, къде е това? Къде е? А, здрасти. И като говорим за вълка, ето го. Абе, ява тука, пачо, мангасърк. Бомба, ти да ми гангнеш, а? Ти не ти гангни, дядна. И аз имам... А, не съм ти гангнал, така ли? Питах се да ти гангнал. Убивах лейнарите ти, докато ти беше мъртв. Бей, ти си взема редбъфа и ще дойде. Няма си взимаш редбъфа, веднага идвам. Забавяй си всичко, но... Чакай. Нищо такова няма правя. Аз доди бомб, аз не чакам бомби доди. Аз чакам само легендите. Тони Найка. А тази сериозно ли? Ух, да. Взех си една бъфа, са да ти гатам ли? Ами да. Нека ти скочи, аз там нищо не мога правя. Тя май знае. Ако нека знаеш, ще изкочи. Грага с конфи си левак много яко. Ами стой тука, стой тука, тапунгер. Не. Аз стой тука, тапунгера. Спокойно. Ти си като бабушкерите. Тапунгер така. Аре ба. Ела бе, говно. Идвам. Аз не ми те трябва. Да, не ми трябва, защото се забави. Е, има си поне си взех скъдо, това е по-бавно. Да, бе, много от един асист. Да, ако бях помогнал, ще дадим кил, бе. А, да, повярвам. А, забравих си доти. Знаеш кой друг е доти? Легендата! Тони Майка! Опа. О, идвам на топ, идвам на топ. А, тази сериозно, и сега ще гони. Да. А, имам много. Че бате, и сега за какво аз стоям там? А? Обясни ми защо? Хорейши окей, какво направи? Значи виж какво, по принцип хората имат нещо наречени крака. И използват да тичат. По принцип. Но не, тихо, просто ходиш. По принцип, вика. Ти нещо тук пак ли намекваш нещо за бръзчетни фики? А? Пак ли се бъзикаш родата, а? Намеква много. А? Пак ли се бъзикаш родата? Пак се гадиш ти, аз знам. Ти си легендата, ти си Тони Найка. Само се гавриш. Да. Мора да направим пародия на легендата, Тони Найка. Бата, аз тебе имам, бъл майка тук. Праже! За нищо? Аз ти благодаря! Как може така да ми кейсваш? Да, не, няма се риковаш. Еми рестни парапуди с ботлейн, рип мидлейн, рип мангаулейн, рип всички. Всичко рип, всичко ляга в краката, на ташака, на гърджока, в топата. Той е топан, няма равен, да. Той е топан, няма равен, да. Абе, ти си бил. Кво бе, аз съм легенда. Абе, ти тъп ли си бе, говнор? Абе, ти си ковтор? Ти си легенда, да ходи Найка, не си ли чува, аз съм легендата Доди Найка. Да. Ти вече не си Зилър БГ, ти си легендата Доди Найка. Аха. Ай, нека да искам да дойда.
Аз към ти я дошъл. Добре, но. Чети къде си. Аре, ли, чакам те. You like that? Това беше легендата! Доди Найка! Аз идвам на бот за малко. What the fuck пише? Добре, what the fuck? Това видя ли го? Сах, да, сах на диска. Yes, baby. It's a triple kill. А та сериозно, сега ще отида се риконе. Ама мама ти пачо нещастна. Курвозеландска джунгла, курвозеландска. Аз ти казвам, тая е някаква курвозеландска джунгла пълна. Пълна курвозеландска джунгла. А, доди бомбата, аз те чакам тук. Аз пък идвам. Не, аз ще изчакам споко. Ами... Премина съм. Дай, тръгай, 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 тръгай. Тук съм, тук съм, тук съм бомба. Бомбата си ме оттъпи, бе. Ей, не му си просто. Бре, и сега за побягай, бе! Това е бата косо с Джинкс, аз ти казвам. Толкото играе Джинкс само е така кейса кила. Той ме спраше, че има смърт проф на име Чекиле. Моля! И така сега с Джинкс с тази косо, сигурно съм. Чекиле! Ба, си акулата. Ба, ти голямата акула! Е, ба, ти голямата акула! Трябва ще видиш човек. Ами, аз идвам по принцип. Аз ти имам заредба. А, по-добре, да дойдеш ми се. Добре. Добре. Не ми трябва. Ами, аз кога направя, че утре запаки Доди Найка? Или май трябва. Да, май трябва. Браво е. О, чек, сега ще се обадим на един гощо без. Остави ми го, молят. Абе, ти тъпунги ли си, бе? Ева да ми ганиме са, копале. Ими там да има фрак. Абе, аре да няма фрак, аре ла тук, копале. Влизай! Легендата! Доди Найка! Опа! Абе, ти си не убил тъп, бе. Не знаеш какво е. О, Ривен, Ривен. Фу. А, това нашата Ривен, бе? А. То две Ривенки ли? Е лама! Ма е лама! Е лама! Лама, лама, лама! Абе, тая е някаква Доди Найка легендата! Фок! Никой не каза съсес да беше казал, мама те мръс. Тя беше, нали, поне на минуто. Е, беше, ама! Ние трябваше да си подготвени психически. Малко Дрейк ти го правят. Да, да. По-важно е Дрейка. Да, по-важно е Дрейка. По-важно е Дрейка. Дрейка. Дрейк. Право добре. Пранко! Пранко. Готов си за... Кес! Ама ти тъпунгер ли си или повече? Ето... Съква, какво ти кажа? Аз ти казвам, той беше платил на другия, но го остави да му окейсне. А, е, сега смидлен бътъл. Секундата! Доди Найка! Доди Найка, цепи секундата! Къса маса, няма да са паса! Доди Найка, ми се паста... Бро, what the fuck? А, той е тука! Hmm?
Лиго. Бата, то как си измъкна така? А, тръгай, тръгай. С хвостро? А, че дата няма съм с хвостро. Ти са. Аз имам ей всичко. Ама я мама, курво, зеландска джунгла! Зелунско-курванска джунгла, курвозанска джунгла. Умря ли, ма? А, долу си бил от тъбе! И какво? Не по-добре. Ти кил нямаш, бе! Ей, тъпунгер! А, базикам се. I go FK 1 minute and 3 driven noobs. А? Open, open, добре, добре, разбрахме, всички, всички разбрахме, че си копли. Така, другото, което разбрахме е, че Доди е пълен нещастник, нуб и новозеландска джунгла. Това установих нашите специалисти в Хореши Окей на епизодите на престъплението Доди и Доди Ленд. Абе, Доди? Здрасти. Той отива една минута АФК, а ние трябва да фидим един пестел. Разбрах. Разбрах се, Доди. А, не. Защото и аз така. Момче, сега да зареждаме вейпа. Ще после... О, ара... също тук бей. Ела после... Ела после на НДК. Кво НДК, че 5 лева? Шарно НДК, циганско НДК, 5 лева на НДК, НДК на 5 лева. Абе, те онем, върнаха ли са между другото? Кои? От зимите. Не. Май. Асана. И кога ще се върнат? Спрях ти. Спрях ти тока. Спрях жесток. Да бъде бурка. Не скачаш на някакво скапче към те. А, тази ако не умре, бата ще еба гурата. Това право, право, умря. Ще бебаш курвата, ще гебеш. 2000, млад цигани, милиади, биляди, филяди и то стана баси майката, разиш, то не може така. А защото той е добър бълът кранк. А, май транка. Ай. Май! Знаеш къде трябва да гангнеш, май? На майка ти. Знам, много беше грубо, съжалявам Доди бомбата. Ти си Тони Найка, легендата, аз не мога да се държа така с теб. Не бе, то прейна си го според мен фис я прави тази. Со той фърли ту, аз му дарвам 2-3 кила. А, това беше миналата игра. Абе, ние миналата ли игра играхме с фис? Бата, ако не се върне, аз съм пашкера. Видя ли като ти казах, че се върне? Видя ли сега? Айде на баш, че сега е, ето тук. Да. Ето, точно там беше. Бат, гледай сега как ще изкемпи. Вау! Бях забрал колко е мощна Ари. Бъде ще да кажа за бен забрал колко е мощно попи. Ти видя ли как убих това? Не. Трябваше да видиш. Готов си за тоя кейс на тала. БАМ! Ай, миньоните си мой, ай ги дръж. Ело, ело в енеми джунглата да вземе реда. Не, отивам на тук. А. Отима. Бре, как му би това, бе? Казикс. Казикс, бате, ама смисъл аз бягвах такова. Еми, смисъл бях го етнал и то някакси има бейзик атакнато, като го бях етнал. Което е невъзможно. Тъпунгери! Тъпунгери! Тъпунгигери! Аргоин то. Аре, утни! Утни, бат, искам да видя този утни. Утни, бе, батка, бе! Ребонка. Оу, бейби. Що е това ще направи? Ти според мен ще направиш нещо. Ти знаеш кой друг ще направи според мен? Легендата! Доди Найка! Да трябваше се досетя. Ей, гледай го бъде то! Той го прави чашев! Чакай, какво? Аз мисля, че с мене.
Ще ще го направя, хайде ми рипфис, какво ми кажа? Рипфис, Рони. А, бомба тук ли си? Какво стана? О, да фанеш ми бъгнах хонките. Тук ли си бомба? Доди! Легендо! Тони Найка! Доди! Абе, сако ма джукаш, почи на игра, никой сте някакъв горе. Ей, педал. Мънка сега копеле. А вика, мани майтапа, ма то май вярно умрел. Доди! Ей, тъпунгер! Доди! Доди! Ало! Димитор, Еми, we have AFK. Мастър Дори. Бомбата! Тони Найка! Да. Здрасти. Къде беше бе, Дори? Срах. Не мога да говоря. Ми... Тя с кого направи, че не можеш да ти гно? Мингасо, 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 мингасо. Ту знаеш и мингасо, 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 мингасо. Ти, зна... ти познаеш и Преслав, Преслав Ателтрит, а Иванов. А, който от коса ми? Ами, другия. По-мощния. А, другия известни. Ами, ще го познавам. Ами, добре, аре, тази да, да се запознаем с тая. А, да, в смисъл дойде, в смисъл това идеята ми беше да не ме забавяш да умирам повече. Да, благодаря ти. Много мраза да съм, да ме ланшотът. Оооо, да предикт! Бомба! Бомба, ти си много слаб, бе, ти си много слаб на тази игра. Не може, не може така повече, не, не. Ти си гениално слаб, аз от 6-2 ти станах тук 9-9. Имаш 9 деда. И какво? Аз имам 9 кила. И какво имаш 9 деда? И 3 асиста имам! Имаш 9 деда. Бог ти имам 9 деда, бе! Иначе видиш. А виж си фарма, бе! Аз имам много повече от те, бе! То нута, бе! Знам! Не, ти е ли физа? Кво не? Значи... То е тука... Къде? Рива на тича на тука... И то се репортва на тъдата. И дори не успява на време. И какво тя се екзекютна? Да, екзекютна. Това, това звучи много мощно. Трябваше умиш. Аз също не се занимавам с такива скръпчета да ги гледам. Схвана ли? Защото съм прекалено доди мощен. Измисли много дума, бро. Какво измислих? Много дума. Здрасти, дума! Блин, сериозно ли бе? А, ти копаеш тука! Ба, там много тъпо. Дой, искам да им влезеш много резко. Чекай, аз съм за фарм човек. Еми, Доди, не знам за какво си, ама аз съм аут. Fuck this, bitch, I'm out! Това добре, как и да случва се... Fuck this, shit, I'm out! Всеки прави грижки. Да бе, ма Доди прави по-много. Абе, я да го... Абе, я да духаш! Курвозеландска джунгла. Мисля, че трябва да проработиш на проблемите си с него. Ма, не, аз се базикам ти, нали знаеш? Така не. Ай, не. Ще ти повярвам. Ти мислиш, че сериозно съм толкова гневен. Да, защото не плашиш понякога. Много. Ами да, ама ти си нещастник, трябва да те плашиш хора, човек. О, ами това е пентата. О, мъгъчай този, не ми направи. Кой?
Ара-ара-ара. Ара утрос! Тапунгер. Е, то много просто. Аз се трябва бегам от тук, а? Е, сега как да избегам? Help me! Доди? А, ти пак ли е? А, ти пак ли е? Тапунгер. Доди! Up on the street. Доди е педал, мръсен, долен, магал, обича да лапа и да му лапа. Нали? Доди, познах ли за едно? Вау, вау, това ще е голямо. Да. Бро, феско, фемели. Добре, вие са, сериозно ли са гоните един, за да ви убият два? Не, аз в момента бягах. И чакам утре ще дойде да направя пент. Той утре се много слаб, аз си казвам. Бро, феско, фемели. Справи клавиатурата след като го хакиваме. Ааа, марихуана за всички. Той между другото извади гигантски късмет. Не, човек си играе добре, бе. Абе, сериозно ли бе? Сериозно ли бе? Вие сте много много... Именно той го точно ти не. Защото аз не го видях. Той го видях. Абе, сега, що танки ме, бе, курвата? Ваншот на ли? Тришот на по-скоро. Ама не мога целиха, те са много слаби, аз съм много силен. А ти виждали са как играеш? Да. Окей. Бат, то бъжето вари бати късмета, без разлика. Легендата, Доди Найка. Help me, негри. Негри? Трябва ми негри? Ами ще му ти мър за 5 лева. Добра оферта, добра оферта. Да. Виж и тук Доди Найка ги прави вътре. Вътре в техния спам! Фак! Фак ми! Ааа! Легендата! Добре, сериозно ли? Ами, Доди, по твоя вина не сумря легендата Доди Найка. Съжалявам, трябва да отиди затвора, защото си нещастник, но стъп и съм 12-11-9. Ти много съкваш, ти съкваш 5-6-6. Как може така? Как може къде аз си да почи от 3? Не си ти ги, а. Ами тук... Не мога. Мокни, а да си нещастник, ти ще направиш тази игра. Ти си грозен. Аз съм госо, аз съм грозен. Не, я да не пуши. Легендата! Гъгъгъ! Екстра, екстра! Плюс цицки! А? Плюс цицки! Какви плюс цицки? Бих някакъв. А, искаш са цицки? Добре. И хора, това беше от тази игра. До следващия път!